днесния матч и в момента пътувам и вече може би от 30 минути се чудя каква да бъде темата на днескашния клип и просто сметнах, че е идеалният момент да поговорим за подготовката за самия матч. Има няколко важни неща, които предпоставят това да направите доста добър матч, но днес ще говорим за едно конкретно нещо и това са минутите преди да пристигнете на стадиона. Когато пътувате с отбора в автобуса, забавлявайте се, говорете си, лигавете си дори, защото разбира се, отивате на матч, където трябва да се забавлявате, да сте отпуснати, за да покажете себе си, но 20 минути, дори 30 минути преди да стигнете до стадиона, отделете се, оставете телефона, сложете си слушалките и се фокусирайте само за самия матч. Да, както казах, отново се повтарям, бъдете отпуснати и се забавлявайте, но дайте нужното време на вашия мозък да влезе в така наречения матчов режим, за да може да влезнете максимално подготвени в матча. Това е само един малък трик, който може да използвате още следващия матч. А ако искате още подобни съвети как да подобрите представянето си, може да намерите в нашия Match Day Pack, който сме го споделили в нашия сайт. А за сайта линк ще намерите в профила.